Беновска пита. Беновска пита продължава. Имам удоволствието и честа да посрещна един. Заповядайте, господин Жамбаски. Добър ден, добре дошъл. Един приятел. Заповядайте, седнете. Като казвам приятел, не звучава, че сега няма да ви разкъсам. Направо както обикновено. Но един млад човек, който има и достатъчно опит и в вътрешната политика, нагласете си възглавничката да ви е удобно. Така ми е добре. И в общинската дейност като общински съветник и в момента като член на Европейския парламент. Български представител в Европейския парламент. Български представител в Европейския парламент, който ще се яви като претендент за кметския пост на София в тези местни избори. Всичко това ще започне в следващата събота, господин Жамбаски. Готов ли сте? Напълно. Кажете с какво сте готов. Ще атакувате Фандъкова ли? Аз ви похвалих преди малко, така че е ясно, че там сте окей. Какво правите за изборите? Ще атакувате ли госпожа Фандъкова? Ще атакувам липсите в нейната или в политиката на политическата партия, която тя представлява. Безспорно, госпожа Фандъкова е любезна и мила дама, има своите постижения в града, но ние, нашите съмишленици... Нека да не я разглеждаме като дама, като кмет на София. Сексистски ми прозвуча малко, извинете. А както искате смисъл, не рубувам семията. Искам малко от напрежението да го разредя. Не ме впечатлява, както и да е. Но в политиката на нейната политическа партия има за мен очевидни липси. Една голяма част от тях са свързани с теорията, с територията, ред и сигурност в този град. Вие завършихте разговор с кмета по темата сигурност, нелегални мигранти и така нататък. И това е една от големите черни точки на това управление. Центъра на София не е много български. Центъра на София не е много сигурно място, да не кажа изобщо. Има големи празнини в тази посока. Липсва общинска полиция, а и има на теория. Липсва сигурност и ред, липсва спокойствие за хората, няма ден без да има някакво напрежение, дори в централния район на града, който не би трябвало да бъде Бейрут, би трябвало да се бъде София, какъвто е. Като говорите за центъра, какво ли остава да ви попитам ваша любима тема за циганските квартали, които напоследък станаха не само за София и за цяла България? Да, напълно сте права. Това е втория план на тази тема. Имате повече от 40 цигански махали в града. Една голяма част от тях са напълно незаконни. Не се премахват с години. Винаги се намира някакво любезно извинение да не се случи това нещо. Дали ще бъде Европейския съд по правата на човека, дали ще бъде някакво друго лицемерие. Но факт е, че не се махат, защото хората, които управляват да града ги и държавата... Пратим тия хора, и там откъде са дошли? Махаме. Те са дошли от някъде. Къде? От никъде. От някъде? От някъде са дошли. Мога да ви ги казвам по квартали, кой откъде е. Горе-долу ми е известно. Някой може да спори, че не е точно така, но ако почнем да ги гледаме квартал по квартал, ще видите, че някои от тях са от Кюстендил, други са от Дубница, някои са от Видинско, някъде от Монтана и така нататък. Ама имате ли къде да живеете въпроса, защото вие знаете, че поради лошата политика на държавата ние разширяваме концентричните кръгове. Това население живее от социални помощи, размножава се... Да, това е проблем. Неконтролируемо и безотговорно. Никакво възпитание на тия деца, никакво образование, никаква любов. Добре, де, чий проблем е това? И на мен и на вас ли? Ние го изгонваме сега тук и му казваме, айде ти от Орландо си изчезви от тук, отивай да, си в Кюстендил. Да, защото си дошъл от някъде си. Така, при майка си и при баща си. Той каза ми, там още 15 деца, аз вече тук имам собствено семейство, още 4 свой и те живеят в една стая. Добре. Коя също е незаконна в Кюстендил. Това чий проблем е? Държавен. Мой, ваш или на тези хора? Държавен. Ако вие... Държавен. Да, държавен е. Допуснали защо? Сме го. Е, добре ден, нали някога трябва да го хванем този проблем? Силния трябва да решава проблемите на глупавите слабите. Някога трябва да го хванем за рогата. Не може да го ставим винаги да се обясняваме. Ами те имат някъде проблеми и не могат да бъдат решени. Някога това трябва да се реши. Добре. Не може винаги тези хора да имат привилегии на основа на своя произход. Окей, аз съм съгласен с вас. Провокираме просто, за да задълбочим разговора. Как ще решите вие този въпрос, ако станете кмет на София? Буква А, както казахте, в центъра сигурността. Не само. Буква Б, крайните квартали. Да. Буква В, незаконното строителство и селването на незаконно самонастанилите си. Да. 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 Как ще го решите? Строителна техника, както се решава този проблем. Да, той се решава с премахване на незаконните постройки. И на тези хора се казва. Разрушавате ги и казвате, заминавай си. Да, разбира се, казваме на всеки от тях, носи си отговорност за своето поведение. Ма направил си 10 деца на някакво момиче на 12 години. Ами, неуважаеми мои съграждани, но ти си престъпник тогава.
Mm-hmm. Защото дете на 12 mm-hmm. години, нали, така стоят mm-hmm. нещата. Съгласна съм. Не, няма нужда да носим за теб отговорност. Носи си отговорност за поведението. Не може да имаш привилегии на основата на своя произход, какъвто и да си. Ако ще си марсианец, защо ще имаш привилегии на основата на това? Това, което трябва да се направи в града, е да се вижда присъствието на администрацията. А не винаги се правят компромиси. Батова воденица не се премахна. Защо? Заради Европейски съд по правата на човека. Захарна фабрика. Страшно е. Виетнамските общежития. Питайте хората наоколо. Това някаква Индия в центъра на този град, който е европейска столица. И претендираше за европейска столица на културата, не чия култура, на индийската. Добре, но къде е тук вината на кмета? Защото аз преди малко поставих един въпрос и искам и вас да ви попитам. За сблъсъка. Да, може ако това ли, се премахне, може... ще стане скандал, безспорно. Не, скандал, то ще стане... Аз ще ви кажа какво може да стане. Аз ще ви кажа като така граждани. Махаме му в захарна фабрика в Батова воденица, в Орлана, в къде да е незаконната постройка, казваме му, изчезли, отивай си, където си, откъдето си дошъл. И той казва, аз там някъде да отида. И почва да обикаля, да види къде живеят баби, дядовци и така нататък. И почват да се настаняват в нашите домове. Те и без това го правят една част от тях. Давам не, ви пример. Не в наше отсъствие, а вече в наше присъствие. Така, това предстои в държавата изобщо. Да. Заради липсата на държавна питам, политика не съм, към тези хора. Да, питам ви. Не вие сте реализ в това изявление. Да. Безспорно, вярно е. Но ето ви конкретен пример. Имаше едно махала, гето, както искате да го наречем, в между район Студентски и район Младост. По мое предложение на времето и със съдействието на кмета на района и кмета на общината, която беше тук допреди малко, то беше премахнато. Те всяка година се връщат обратно и всяка година администрацията ги премахва. Какво значи това? Никой не е разбрал, че се случва това нещо. Тоест, администрацията си върши работа, отблъсква ги, да, те се вършат пак, но не им се позволява трайното заселване, не се позволява това лицемерие някой да каже, ние сме тук от 60 години, 80 години от времето на Хан Аспарух. Безспорно, как трябва да се реши този проблем? На първо място въпрос е социалните помощи. Изобщо сбърканата социална система на тези хора трябва да им се каже, вие сте здрави, прави хора, имате два крака и две ръце. Това значи, че трябва да работите за себе си. Не за мен, не за вас, не за операторите и фотографа в това. За вас и работете, хора. За вас и работете и си носете отговорност. Ама аз съм бил такъв по происход. Тъжно. Оправяй се, както всеки се оправя, както всеки един нормален човек се оправя, така ще оправят тия хора. Ама няма ли къде да отидат? Добре, 2 милиона българи отираха да търсят своето щастие някъде по света. Борят се за него, връщат пари тук. Какво правят наши съграждани от цигански происход? Те казват, ми не може. Част от тях ходят също навънка, проституират или сводничат. Да, чудесно. Това са високо интелектуални занимания. Да, безспорен факт. Но. Между другото, в белгийския град Гент, с чийто кмет се запознах наскоро, той дойде да ме намери, с оплакването и предложението. Представете си, този човек дойде и ми каза, вие ли сте еди? Кой си? Викам, аз съм. Той казва ми, вие имате отношение по циганския въпрос. Да. Да, точно така. Той казва, аз имам голям проблем. Да вземете си, приберете ни там няколко хиляди български граждани от цигански произход. Той казах, не, уважаеми кмете, вие, западноевропейците, с тези думи, тук не преувеличавам. 20-тина години лицемерно ни учите на интеграция и ни учите на демокрация. Еми ето сега получавате плодовете на интеграцията и цивилизацията, и интеграцията и демокрацията. Ето ви тези наши съграждани, интегрирайте ги, покажете как те... Ама той вика, те крадат, проституирате и просят. Вика, ама не знам, те са демократи, те са ваши хора, работете си. Ви изкарате скоро от Европейския съюз. Аз не. Не знам. Вие знаете ли, че белгийците доскоро миеха улиците си с сапунена вода? Може, и миеха в едни би униформи така, като нашите гвардейци. Може би е било и така, но да ви уведомя, сега вече това не е възможно. Столицата на Белгия е Брюксел. Да. През сградата на Европейския парламент тя има един парк. Тя е в момента се забелязал с ислям, има един представители парк, на ислямска религия. Който не е само не европейски. Той е доста... Съедно гледате нещо от... Гледате кадри от много поразена част на света. Да. Има лагер там. Да има лагер. Знам, но то се дължи, сега ще отидем в Белгия, ще почнем да говорим. То се дължи и на това, че там се търси поради европейските институции, така нататък, се търси евтина и работна ръка спешно. Има прииждане. Е чудесно. На... Но това, пак да тази работна ръка ще свърши да ви питам да ви това, кажа, което питах госпожа Фандъкова. Смятате ли, че е възможно София да поиска индивидуални норми, законодателни за своята сигурност, за вътрешния ред в града, за ред други неща, свързани с нейното благоустройство и така нататък. Ще звучи ли твърде
дискриминационно към другите градове, села и България? Много се колебая по тази тема, много съм си го мислил. Имаше предложение за закон за София, много пъти имало такива предложения, но той засягаше преди всичко строителните норми. Не, не. Да, разбрах какво питате, именно. Но защо е нужно това? Има ли наказателен кодекс? Има. Има ли други закони? Има. В край на края те трябва да се изпълняват. Да, ама прилива и на мигранти, и на цигани, и на бедни, и на кръци, и на проститутки, и на наркотрафиканти. Съгласна съм. Но той е най-активен към София. Ето, проблем е на властта това. Не е мой ваш. Не е проблем дори на кмета. Защо е явно... прилива на хора тук? Да. Защото няма индустрия в държавата. Защото има... обезлюдяване на периферията на България. Има много демографско изкривяване. Хората търсят работа и понеже намират в този град и в още 2-3, идват в тези градове. Задушават ги така нататък. Но ние не можем да се сърдим на тези хора. И намират какво да откраднат. Да. Престъпността е висока, безработицата е по-ниска. Колебая се много. На този въпрос не мога да отговоря еднозначно с съзнание да го защитавам. Ако понеже темата е дълга и ще почнат дебатите, и ще ви караме на дебати, и ще почнем по теми. Вие сега се опитахте да структурирате един от проблемите. Извадихте му гръбнака. Държавната безгрижие, да го кажа най-много, липсата на държавна политика. Кой ще бъде конструкцията? Кой ще бъде гръбнака на вашата кампания? Как ще го построите? Вие сте рационален човек, или сте много кампания? Сигурно с монополи. Монополи в? В града. Софийска вода имате. Софийска вода е фирма, казвам го директно. Ако някой предяви претензии към вас, аз го казвам. Става проблем, не, казвайте го. Да. Това е абсолютно предателски и престъпно прехвърлена комунална дейност към чуж монопол, когато е прехвърлена, това е някъде 2000-та година, прехвърлена е на фирма, която е претендирала да бъде английска, само че е абсолютно била офшорна. Така, тази история е позната, тя не е разрешена съдебно. Така, какво ще направите с Софийска вода? И аз съм ги съдил лично и те мен са ме съдили заради моята позиция. Мише, игона до дупка. Защото отворете за всичко. Отворете всеки един информационен сайт. Ще прекратите договор, сте юрист. Ще прекратите договор или познавате ли договора? Познам го отлично. До преди години се мъчих да стигна, знаете колко беше скрит. Познам го отлично. Около 2000 страници съм изчел по тази тема от техния договор. Но много неща 2000 от него... страници е техния договор? Ами не е целия даже. Има приложения, които липсват. Никой не знае какво е прехвалил на Софийска вода 2000-та година. Никой не знае. Никой не знае. Приема предавателен протокол дори няма. Представете си за какъв гърбеж е става дума. Ето ви този монопол, чакайте, трябва да бъде ударен. То не е само гърбеж, това нарушава и сигурността на категорично на града. Държиш столицата в обръч. Да. Никой не знае. Страшно много неща. Какво може да се направи? Сигурност, монополи. Добре, ще си водим там битката да бъде развален този договор. Ще търся варианти да бъде развален. Продължавам да твърдя, че това е грабителски монопол. С какво ще го замените обаче веднага? Общинско дружество. Той до сега го има. Той е вътре паразитно вплетено. Туплофикация е общинско дружество. Да, именно. И все таки е провален монопол също така. Точно така. Да, това ми е следващата дума. Гоним ги и тези. Не може така. Как ги гоним? По закон. Какво стана с парите на топофикацията да бяха в корпоративната банка? Колко бяха? 80 милиона. Ами, не знам, не чух дали попитахте кмета, но ми направи впечатление следното нещо. Там един несретник беше уволнен само. Там директора на топофикация, който не беше. Да, той беше Бушона и само той беше уволнен. Добре да е, само че този човек сам ли оставил тези пари там? Топофикация дере софиянци непрекъснато. Години наред. Години наред. Изведнъж се оказва, че те губят 80 милиона. Е така. Добре, кой е виновен за това? Не съм аз, не сте вие. Така. Има едно мнозинство, което го е поддържало този човек на тази позиция. Но това да речем, да отделим този въпрос, трябва да се реши. Софийска вода, топофикация, ЧЕС, също така. Какво с ЧЕС? Същото. Монопол, който злоупотребява с територията на града, изнудва някакви хора. Непрекъснато няма вода някъде. Непрекъснато няма ток някъде. Е ли газификацията, само секунда, иска да я питам, диверсификация, да го нарека с модерния термин, на отоплението в София? Вариант е, но трябва да се види нещо, което не съм проверил и ми предстои да се дообразувам по тази тема. А всъщност, понеже има, доколкото знам, една фирма, която прави тези неща, трябва да се провери. Не знаем, една има ли... Не, да, знаем, така. Нали, говорим за разпределение, да не е монопол. Тоест, трябва да има по-свободен пазар. Да, гъста вероятно е някакъв вариант, но ако една фирма нещата са... Добре, какво е алтернативата на топлофикация? Частни дружества?
Частни дружества, може би, отопление... Защото тук, ако казвате Софийска вода ще я замена с общинско, тук има направо дръзко общинско дружество, което трябва да се замери с какво с частно. Което е катастрофа, не с частно. Така, трябва по-нататък, да общинско, просто трябва да се търси хора. Това? Администрация. Какво става администрация? Ими, администрацията е следната. Аз като общински съветник в миналото ми политическо представителство съм се борил за това хора са идвали при мен да ми се оплакват за това, че администрацията не им върши работа. Защо не им върши работа? Защото принципът при тази администрация е на мълчаливия отказ. Вие подавате, дори вие като човек, от който ще се пазят, нали, за да не отидете там с камерите и ги направят свободи, а те се мутаят, бавят, пропускат, забравят. И после създаваме работа на административния съд, ако сме грамотни да жалим мълчаливия отказ. Да. После друго? Тези три неща, според мен, са това. Добро начало да не се прави много, да се наценяваме. А как ще ви изглежда кампанията? Каквато ви лагане ги е. От модерното от врата на врата ли? Това го говорят всички, ние го правим от много време. Ние си говорим с хората, срещаме се, някои ни харесват, някои ни харесват, някои ни така ругаят, защото са ни виждали по телевизора и казват, айде ти си като останалите. Вие се явявате от ВМРО или от Патриотичния фронт като цяло? От ВМРО. Да. А да, пардон, те имат тук Националния фронт за спасение на България и издигат свои кандидати. Извинявам се към тях, да не ми се разсърди господин Симеонов, че той е чувствителен. Кой е електората, който ще гласува за вас? Това е малко особен въпрос. Да. Вие сте млад, симпатичен, образован мъж. Те кажа каквото си представям, а дали е вярно. От друга страна, сте краен националист. Може и така да се възприема от някого. Това за мен не е нито добро, нито лошо. По-добре това да му определят. Лошо. Това определение. По-добре да му определят като краен в моите позиции, отколкото да пропускам нещата, които трябва да се кажат. Не, аз не го казах с лошо. Аз го харесвам. Зная. Не смятам да се правя на любезния лос. Девица. И че не разбирам нещата, които стават. Не смятам да казвам, че нелегалните мигранти нямат място в този град и тази държава. Ми нямат, съжалявам. Ние не можем да си ги позволим. Като държава не можем да си ги позволим. Ние можем да си позволим да се грижим за хората в нужда в нашата държава, така му ли за други хора? Три блица. Супер. Ще атакувате ли госпожа Фандъкова? Лично не. Политически да. Тя има минуси, които... Има плюсове, които не бих отричал, но има минуси, които няма да премълча. А ще признаете ли някои постижения? Да, разбира се. Би било нелепо да не се признаете. Какво, например, едно бързо, което и признават? Това, което и признаваме, е нейната битка за образованието за детските градини. Бори се и то се бори здраво. Това са неща, които са в годините продавани и така нататък. Тя направи всичко, като беше заместник кмет и кмет. Това е нещо, което я разбира. Ако вие станете кмет на София, ще вземете ли госпожа Фандъкова за заместник кмет? Съмнявам се, че тя би се съгласила, защото... Това е друга тема. Вие ще я поканите ли? Приемствено, ще търсите. Да речем, че ще прозвучи нелюбезно, но тя ще бъде много добра в сферата на образованието и на социалните дейности, сигурно. Така. Казвам го, нали, сега някой, който ни гледа, ще каже, гледай го този, какво говори, но да. Кой ще ви бъде най-силният опонент, според вас? За пръв път, не най-силният, този, който не ще атакувам, кой? За купените цигански гласове и появата на еничерски корпус на ДПС. Кой ще ги купува? ДПС невероятно ми, да. Имате вече кандидат с реални шансове за общински съветник. Кандидат за кмет. Еничерски корпус имаме в София. Това е нещо, което не мога да си представя, че се случи. Не искам да хода на молитва, петъчна молитва. Не искам да... От нашата сграда се вижда молитвения храм. Сменете си сградата ви, господин Джамбас. Не, няма. По-скоро бих преместил високоговорителите на храма. Как да няма? Шегов се. Последен въпрос. Не ви ли е неудобно малко? Вие сте коалиционен партньор. Чи? Патриотичния фронт, така. Който е съвкупност от ВМРО и Национален фронт за спасение на България. Сте коалиционен партньор и подкрепяте по-скоро коалицията. ГЕРБ реформаторски блок. Не ви ли е неудобно да заставате срещу кандидата на ГЕРБ? Не. Има неща, за които тези хора могат да бъдат поздравени, има неща, за които трябва да бъдат критикувани. С какво поздравявате Борисов? Ах, как ви изненадате. Да, изненадате ме. Бързо, да речем... път ви дойде ум. Не, това, което ми дойде веднага на ум и което си струва да бъде отбелязано е факта, че в момента този поток ни заобикаля. Това не е случайно и не от само себе си. И ще спра до тук. Какво? Питах с кого го поздравявате и кажа, че ни заобикалят мигранти. Да, това не е малко. С това ли го поздравявате? Помислете върху това. Помислете върху това. Това не се е случило добре. От само себе си. Разбраш. Тези хора не идват тук, защото... Тоест, вие поставяте в момента въпрос към Борисов, така ли да ви разбирам? И не само. Той е човек, който има усет за общественото мнение
И трябва прекрасно да разбира, аз съм сигурен, че разбира, че няма сила, която да запази това правителство на власт, ако границата не бе защитена. И това още е интерес. Ако трябва да говорим чисто егоистично, нашия интерес е да дойдат повече мигранти. Нали разбирате? Чисто политически интерес. Защото ние говорим не, срещу не, това. Ви, това... Ще... Бъдете любезен, това го изключваме. Някъде натам. Да. Някъде другаде. Разбрах. Много добър затова... разговор. Благодаря ви. Коя книга ни носите? Тематична. Разбира се, тематична. Издадена от, преиздадена от нашата организация. Македония и българското възраждане, том първи и то втори, Симеон Радев. Те беседваме много по нея, със сигурност. Много добре. Питахте ме за кауза. Кауза, сега ще ми я кажете. Много ето пъти ми е хрумвало да си говоря по темите, да речем свързани с нашата организация. Но ще ви кажа следната кауза. За една година в Брюксел видях много български училища в чужбина. Винаги си говорим къде са децата. Така? Десетки хиляди деца са в чужбина и научат български език. Ето ви следната кауза. Да водим тази борба, български език да бъде маторитетен в Европейския съюз. Добре. Защо? Както тук английски, френски, немски. Разбрах. Започваме. Това ще... Започваме, ще го организираме, трябва да го стратегираме, обаче с определени действия. Това е моя работа. Тук по този повод, добре дошъл в клуба на благодаря. Предаването. Бароновска пита, но на гърба седи гадния въпрос, защо? Добре, да е защо, да не е кой. Не, знаете ли отговора на въпроса? Защо така трябва? Защото така трябва. Да. Добре. Живей, без успех. До скоро ще се видим на дебати. Живот и здраве. Благодаря. До скоро.